Баба Ванга. Има ли човек, който не знае коя е тя? Не знае какво е предсказвала, не знае какво е говорила и въобще какви предсказания е правила за бъдещето? Предполагам, че няма такъв човек, нали така? Именно в този видеоклип ще ви споделя нейни предсказания, които могат да се отнасят за тази година, приятели. Видеоклипът ще е много интересен, приятели. Ако и вие сте на това мнение, в края на видеоклипа бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Качвам по 3 видеа всяка седмица. Предполагам, че не бихте искали да ги изпускате. А ако видеоклипът наистина много ви допадне, много ви хареса, не забравяйте да го споделите в социалните мрежи. Дали легендарната Ванга е имало нещо, което би се отнасяло за 2023 година? От деня на възхода към славата в смутните дни на Втората световна война до смъртта си през 1996 година, Ванга неведнъж е изумила със способността си да предсказва бъдещето. Много изследователи твърдят, че тя е предсказала всички важни събития. В интернет има селекция от най-известните й пророчества, но дали виденията й се простират до 2023 година? Днес в това видео ще разберете кои нейни пророчества могат да се отнасят за 2023 година. Тъй като Ванга не е записвала официално мислите си, дебатът за това какво точно е казала или не е казала винаги е бил и ще продължи. Има обаче конкретни прогнози, свързани с предстоящата година. И така, баба Ванга прогнозира, че 2023 година ще бъде мрачна, с възможни посещения на извънземни и ядрени експлозии, като си има предвид колко пъти са били потвърждавани думите й. И дори да не вярвате в прогнози и предсказания, трябва да се вслушате в думите й. Звезда ще избухне и ще осветява небето за 5 години. През 2023 година в небето ще избухне звезда и светлината от тази експлозия ще накара тъмнината да изчезне. За години напред през нощта ще бъде толкова светло, колкото и през деня. Изглежда като взето от фентази филм, но възможно ли е това въобще? Да, звездните експлозии, известни още като свръхнова, са се случвали преди и ще продължават да се случват. Свръхновата е катастрофално събитие, което засяга цялата галактика. Тази експлозия може да се види от огромни разстояния и астрономите са я наблюдавали повече от веднъж. Такива събития са важни, защото могат да предоставят на учените информация за жизнения цикъл на звездите и еволюцията на галактиките. Днес човечеството познава доста звезди кандидати за свръхнови, сред които например червения супергигант, Бетелгейзе, Алфа Орион, Орион 58, синьо-белият гигант, Бета Кентавър, Хадър, Агена или двойната звезда на Пегас 0. Голяма държава ще провежда изследвания на биологични оръжия върху хора. Според Ванга, лекарите ще започнат да експериментират върху хора, използвайки инжекции с вируси, които ще причиняват заболявания като холера и бубонна чума. В резултат от подобни изследвания хиляди хора могат да се загубят живота. Възможно е това. Всичко е възможно на този свят, но подобни експерименти биха нарушили Международната конвенция за бактериологичните оръжия. Надяваме се, че тя ще спре въплъщението на прогнозата. Посещение на извънземни. Прогноза, в която е трудно да се повярва през 2023 година. Извънземните ще посетят Земята. Ванга предупреждава, че посещението в никакъв случай няма да бъде приятелско и светът ще бъде покрит с тъмнина. Но има и съвсем противоположни мнения по темата, който гласи, че хората могат да станат истински приятели с извънземните в бъдеще и това може да е само началото. Хората ще се отглеждат в лаборатории, но на това е по-лесно да се повярва. Предвид непрекъснатите проби в науката, концепцията за деца, отглеждани в лаборатории, може да се превърне в реалност. Бъдещите родители биха могли да изберат цвета на кожата и характеристиките на своите деца. Както знаете, вече беше представена концепция за първата човешка ферма, където не е нужно майката да износва своето дете 9 месеца, а всичко проистича в изкуствена матка. Хората се превръщат в вампири. Според Ванга, 2023 година ще бъде белязана от огнище на случаи на вирус, който ще превърне хората в вампири. Преобразуваните вампири ще бъдат безсмъртни, ще имат телепатични способности и страх от вода. Те ще бъдат контролирани от лидери, които ще изпращат сигнали телепатично, независимо от разстоянието. Само слънчевите лъчи могат да ги убият. Среброто ще им причинява силна болка и дори смърт, но традиционната защита под формата на кръстове, светена вода и чесън няма да работи. Възможно ли е това? Вампирите са измислени същества, които често се появяват в литературата, киното и народното изкуство. Приписват им се суперсили и желание да пият кръвта на други същества. Често в легендите те се превръщат в прилепи и други животни. Хората не могат да се превърнат в вампири по простата причина, че човешките вампири са чисто измислени същества и не съществуват в действителност. Има животни, птици, които пият кръвта на други животни. Има племена, които консумират кръвта на животните по време на ритуала, но не става реч за това.
Опустошително земетресение разтърсва света. Природната катастрофа ще предизвика пожари, свлачища и 20-метрови цунамита, които ще унищожи цели градове и населени места по Тихоокеанското крайбрежие. Заплахата ще засегне крайбрежните райони на Япония, Нова Зеландия, Австралия, Русия, Филипините, Папуа Нова Гвинея и Тайван. Най-разрушителното земетресение, регистрирано някога, се е случило през 60-те години в Чили с магнитуд 9,5 бала, а през 2011 година в Япония магнитудът на земетресението е достигнало 9,1. Щетите от тези бедствия и броят на загубените животи са неизчислими. Хората ще започнат да се превръщат в киборги с изкуствени тела и органи. Нанотехнологиите ще ни позволят да живеем вечно. Нанороботите ще заместят кръвните клетки и ще ги накарат да работят хиляди пъти по-ефективно. Хората ще могат да изминават огромни разстояния, без да се уморяват, и ще могат да се гмуркат под вода за 4 часа. Страдащите от сърдечни заболявания ще получат биологични сърца. Колко вярно е това? Някои хора вече могат да бъдат наричани киборги, тъй като използват изкуствено създадени органи или части от тялото. Докъде ще стигнат технологиите през 2023 година? Може само да гадаем. Също така, учените са изправени пред дълъг дебат с онези, които проповядват, че подобни технологии не са етични или противоречат на идеята за божествено творение. Птици ще се заразят с ужасен вирус. Ванга също е предвидила, че през 2023 година известен вид птици ще бъде нападнат от страшен вирус, който също ще може да премине към хората и да се предава от човек на човек. В този случай ни очаква друга пандемия и лекарите ще трябва бързо да измислят лек за нея. Възможно е това. Някои вируси наистина могат да мутират и да се предават от птици на хора. Един от тях е птичият грип, смъртността на който въз основа на регистрираните случаи варира от 30 до 80%, въпреки че вероятността за това зависи от различни фактори. Възможно е да се намали вероятността от предаване, като се спазват правилата за хигиена и се избягват контакт с болни или мъртви птици. Също така е важно да се извърши топлинна обработка на месо и яйца, за да се убият потенциално съществуващи вируси. Разрушителна слънчева активност. Една от най-тревожните прогнози за 2023 година, приписвана на Баба Ванга, се отнася за слънчевата буря, която може да има катастрофални последици. Към терминът слънчева буря може да се отнася до няколко явления на повърхността на Слънцето, включително слънчеви изригвания и изхвърляне на коралната маса. Последните представляват обширни плазмени изригвания, които могат да достигнат Земята за 2-3 дни, да предизвикат пожари, да изгорят електропреносимите мрежи и да създадат световен хаос. Промяна на земната орбита. Възможно е това през 2023 година. Това пророчество би имало последици за всички нас. Нашата планета прави епично пътуване около Слънцето всяка година. Траекторията има елипсовидна форма. Точната форма на тази елипса зависи от гравитационните сили на други планети, което означава, че орбитата на Земята може и наистина се измества. Такива промени обаче се случват циклично в продължение на много хиляди години. Ефектите от дори малки, бавни промени могат да бъдат сериозни. Например, смята се, че орбиталното изместване е допринесло за период на интензивно глобално затопляне, настъпил преди близо 56 милиона години. Ако радикалната промяна се случи в рамките на една година, по каквато и да е причина, последствията ще бъдат апокалиптични. Възможно е рязко повишаване на температурата и нивата на радиация, с ужасни екологични последици. Изследователите на прогнозите на Баба Ванга намекват, че смяната може да бъде причинена от удар на астероид, но може би тя имала в предвид само промяна в наклона на земната ос. Ще дойде време за промяна. Баба Ванга е вярвала, че годината ще бъде повратна точка в живота на целия свят. Тези, които могат да намерят цели да продължат напред, ще могат да решат своите всички проблеми. Това се отнася не само за всеки отделен човек, но и за света като цяло. Трудно е да се каже какво Ванга е имала предвид. Сега обаче не виждаме най-добрата картина в международните отношения между страните. Загуба на духовност. Ванга е предсказала увеличаване на потреблението и пълна загуба на духовност от човечеството. Хората се фокусират твърде много върху материалният аспект на живота и мислят все по-малко за морала и вярата. Родителите ще забравят за своите деца в опит за да получат повече материални блага, да станат по-известни и по-богати. Човешкият егоизъм ще достигне наистина огромни размери. Спасението ще бъде намерено във вярата, който ще насочи хората към правилният път и ще ги освободи от оковите на материалния свят.
Парите ще излязат от употреба. През 2023 година парите почти напълно ще изчезнат от нашето ежедневие. Цифрите ще ги заменят напълно. Няма съмнение в думите на Ванга. Всеки има банкови карти, а паричните средства вече не са нещо, което винаги трябва да имаш със себе си. А появата и развитието на криптовалутите напълно поставя под въпрос съществуването на парите като цяло. Може би един ден целият свят ще трябва да премине към някаква виртуална валута. Точно към това отива всичко. Следователно думите не изглеждат абсурдни или нереалистични. Човек, който ще донесе мир. Веднъж по време на следващия прием Ванга небрежно е споменала, че около 2023 година ще се появи човек, който може да обедини целият свят и да даде мир на земята. Най-вероятно тя е говорила за идването на власт на някой нов политически лидер, но да кажем със сигурност кой точно ще бъде, едва ли можем да познаем и трябва само да гадаем. Ефтина и чиста енергия. През 1995 година Ванга е направила още едно сензационно предсказание. Човечеството ще измисли нов, чист източник на енергия, който ще помогне да се забравят старите, мръсни източници, като въглища или газ. В текста на прогнозата тя е споделила, че източникът на енергия няма да бъде по-нисък по сила от Слънцето. Най-вероятно става дума за термоядрените реактори. Какво се очертава най-накрая? Еднозначно можем да кажем само едно. Ванга не е предсказала на света някакви глобални промени или катаклизми, въпреки бушуващите пандемии, за които Ванга е дала неясна прогноза. Също в думите й не се среща и война, а само напрежение между страните, които виждаме в наше време. Най-вероятно скоро всичко ще се върне към нормалното. Ще се научим да живеем и да се справяме с глобалните проблеми и ще трябва под някаква форма да свикваме с тях. Както ви споделих в началото на видеоклипа, баба Ванга никога не се е водила записки и никога не е пишала на тефтер своите предсказания. Така че е много трудно и много сложно да твърдим, че тя е предсказала някой от тези събития, някой от тези предсказания. Това е нормално. Но безусловно тя е говорила за част от тези предсказания под една или друга форма. И именно тези предсказания са анализирани от аналитиците. И днес в това видео ви ги представих. И бих искал да ви попитам, какво е вашето мнение? Вярвате ли, че някои от тези предсказания могат да се сбъднат именно в тази година? Между другото, някои от тях, както споделих по време на видеоклипа, вече започнаха да се сбъдват. Бих искал да видя вашите коментари под видеоклипа. Както знаете, отговарям на всеки един коментар. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, много ви е харесал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи с ваши близки и познати. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!